Кетч ти кота. И здравейте, аз съм... О, магаш, сега ще ме отбят. Аз съм Любомир. Сега ще играем CS, но не съм много добър, защото CS ми върви с 25, 26, 30 FPS там някъде. Виж това за какво става въпрос. Това направи човешко. Моля се, не ме хейтвайте. Не ме хейтвайте, майко, ще ме отбят. Сега падна на 20. Уохохо. Ухохо, какво се радваш тук? Не, просто викам уохо. Ти е дошъл дял коля на гости. И така, надявам се да се чувам добре. Трябва да взема AVP. Тъй малко, но... Скоро ми е изчупен, не мога да играя. Той ще потвърди, не е баунс. Няма да потвърди той нищо. Той лъже. Защото е бот. Кой лъжа аз, бе? Кой лъжа? Ботак. Ти си пълен бот, човек. Не, ти си по-голям. Ааа, Дой сега си призна, че сам си бот. голям рад. Човек не мога да игра с... Клипа ще... Съм празен, ще клипа. Скайп имаш ли? Как е? Човек се скрия зад кашона и ще чакам. С 30 FPS съм. Те... Значи... майко флашка. Мини майк ти да еба. Мини. Човек. Сега някой ще ма хейта, защото не мога да играя. Мога да играя, обаче ми върви с 30 FPS. Сеш са. 30, 29, 30. То гледа, то не се играе. Човек. Гледай, бе. Гледай. Не съм хал. Това клич може да бъде обработено утре. Нали? Батъл Бъни. Не, така. Викам дали си тук, защото дали си говоря сам. Ние сме двамата действаме. Миризливец, кой ще действаш, бе? Искам да мина двойка от тебе. Миризливец. Чуваш ли нещо? Да, чувам. Котката ти. Едно високо мяо. Няма да едиш бан. Това после не са... После не съм запознат с Фрапс. Нема хейфи си. Ако имам коментари въобще, нали, да питам Батъл Бъни, искам да го питам, защото аз си такъв голям чекал. Батъл Бъни, после да ми обясниш как се настройва FPS-а. Окей, бе. Малко ти шуми микрофона, ама Сега как е? сега е по-добре. Не мога да играя, човек, бах ти бута. Как може с 30... Готов съм, човек, как фърлям граната и му остана на 7 XP. Моля се. Ти снимаш ли още или не? Снимам. Окей. Окей ли? Снимам. Миризливец млад. Виж го сега, той ще ме обида. Каква тази твоята котка е, човек? Мелка и са. Малка е са. Набидиш от газа.
Супер лак. Обаче като съм спектатор, човек върви на повече FPS, what the fuck? ФПС, да го кажем, ФПС. FPS, FPS. Разпим се. Спи, бе. Видях предишния клип. Страхотно се чувам. Мисля още 10 минути да продължи клипа. В момента е 6:30 вечерта. Направо ми се спи. Да си пия млякото и си ляга. Спим се. Сега малко се оправила, сякаш. Сякаш. Как ще изтърпа още човек 10 минути? Спрай го, Няма да спра. Аз човек трябва да снимам нещо на самп, мамп. Може да хора, може следващия клип да е на самп с Battle Bunny или на Мута. Не знам, ще решим. И двете са едно и също, само дето ако в матата, ако един има лак, на всички лаги. Да. Нека той ви обясни, защото аз не знам какво става въпрос. Теше. 35 FPS. Това е перфектно. Перфектно ми върви, човек. Искам да си разбия компютъра. Доспам се. Някой да направя. Арви. Мини майк ти да е бай, така до мене има някой. Чуя ли ми се телевизора? Не. Не ми се чуя телевизора. Така, дами и господа. Ако има такива. Ако ма гледат, ти знаеш, че си пичуе. И тези детята знаят. Не знам. Ако искате да свържете с мене, напишете в коментарите. Например, пишете Skype. Добавите там коментара и пишете Skype. Там какъвто е вашия Skype. Да си лафим. Да, имаме и група в RightCal. Да, ще сложа ID-то в описанието. Тъй като не го знам. Не. Сега ще ми вземе емката, не. Пък може да игра Happy Wheels някой път. Не знам, може. С фейскам. Какво викаш? Наистина. Наистина, човек. С фейскам, да видиш гласа ми мутра. На 16 са. Чик. Къвто, чик. Мара отварачката. Това може да се напише така, че трябва да се бахти зора. Може да снимам на Happy Wheels, както казах. На следващия епизод със сигурно ще е на самп. Не знам дали със сигурност съм, не знам. Може да е на Minecraft, Galif Mod, CS Source, CSGO.
О, шит, майната ти да. Какво правиш, бе? Ох. Изкараха ми акъла току-що по Фейсбука. Що е? Някой ти писал, бе? Не бе, някакъв постоянно стъкна, докато свири на пиано изведнъж тън и тъкмо докато се забива това, кой ще изкача на връщящо. Това беше гадно. Тъпото клипче са обработили, са не са ли обработили? Това не ме изкефи. Много гаден бъзик да те изтресната и те по фейса. Така е. Ще е някакво... Обработвам ключи направо. Тъпото клипче трябва да се качи, трябва да качим това, така че... Мисля това да е от видеото. Така че... На Battle Bunny тук ли си? Добре. Значи мисля... Хора, това да е от клипчето, просто... Не знам. И... Скоро виждане. Готово, спря го. Ай, говори свободно. Не, че не го правиш. И аз искам да го качиш, за да видя как се стресвам.